Виж, може и звук да пуснеш. Няма, покажи ела, ела. Ела да го видят. Това е то от малката, не?
А? Това е такъв малък. Колко? 35 цента. Класика ли? Пул класика, ма ти толкова си го можеш. Как сме. Това е, момчето си го може. Фаща ми рибите под носа. Май аз като блея. Сега ще го почне него. Да видим пичката как се огъват. Так някакво беби майна. Обаче от среща място е много хубаво. Трябва да снимем майстора. Това беби е, брат. Да го видим. Това от моите бебенци. Това е малко. Нещо да имаш да кажеш? Аз не мога да ги фащам, иначе ще да кажа нещо, ама... Ти не ще ми издадеш тайната каква е. Малко това. Беби. Бебенце! Мите, да кажеш, да направиш някакъв разбор към днескашния риболов, да обясниш няколко думи за мястото, как взимаха рибите, как се държаха, за хранката, каква беше, как влияеше и на последно място да обясниш защо аз почти нищо не успях да фана. Сега мястото е тук близко до Пловдив, на Поповица. Моста, мисля, че всички го познават, ясно за всеки. Точно долу под моста сме се спряли, едно местенце, един наш приятел, поздрави Жорка, ни го каза. Много хубаво място, малко трудно, достъпно, цялото е в кал. И риби има много, обаче трудно се хранят. И като цяло мястото просто има много закачки и не позволява да се лови и да се правят изтичания. За хранката е изцяло хляб и малко за хранка, нали, черви. Това е в общи линии. Малко липен хляб направихме с камъни, аз съм го показал. И това е общо. Рибите си взимаха на приливи и отливи. Идват, хващат се една-две, след това бягат и така. Плашливи риби. Добре, защо аз не фащах риба? Ти си знаеш отговора. Ама, този отговор не ми харесва. Отговор е ясен. Обясни тук на хората. Аз на хората няма как да им обясня, защото... Значи, сега ще ви покажем рибите. Ще ги сложим в главата на кепа, ще ги изтеглим и набързо обратно във водата. И той юнак почти сам ги фана, другия път аз ще фана още. Брат, цата. Оп. Това са да ги вади да ги покажеш. Това така. Това така. Малко да се успокоя. Има и хубави алайи, кобари. Има и по-дребни. Рибите са хубави. Може ли да покажеш така един хубав голям да го видят? И те всички са големи, брат. Сега тази риба сфанах. Може ли тук има една мрянка? Няма, някъде отдолу. Тая е моята риба за целия ден. Затова го питах, що аз не фанах нищо. Браво, Мите, браво. Сега ще ги изтеглим, да видим горе-долу какво сме хванали. Тук е кантара. И ще ги върнем обратно на леда. Ти си го направил, той е готов. Да.
И направо няма да ги мъчим и ги пускаме по най-бързия начин. Да не посрещна другия път пак. Ето отбор. Има и по-древнички риби, но общо взето повечето са по-едри. С прилични размери се добре си. Да. За това време на годината Екстра. си е супер риболова. Другия път повече. Аз ще фана повече, демо. Другия път. Повече аз ще фана. Ай, кажи чао на групата. Чао на групата. И до нови срещи. Поздрави на Фен Клуб Болонеза и до нови срещи, момчета. Чао!